към Антонио Томас. Не излиза по най-добрия начин вратаря на Светкавица. И дали тук няма да видим директен червен картон? Още веднъж абсолютен червен картон в случая. Станислав Костов беше футболистът, който се измъкна. И Иван Георгиев игра с ръце още в началото на тази среща. Това би трябвало да е червен картон. Остава сега Георги Димитров да го покаже на Иван Георгиев. Точно така. Още в петата минута на матча. Ченаков отбеляза редица хубави голове за ЦСКА. Този футболист, да видим какво ще направи сега. Засилва се Караченаков. Удар на цената и това е гол. Поредното красиво попадение на Караченаков, който се намира в блестяща форма. ЦСКА побежда на Светкавица с 1-0 след 9 минути игра. Добре завъртя топката Караченаков и я изпрати във вратата на Тодор Тодоров. Разочарован е Алеша Андонов. Много лошо начало за негови отбор. ЦСКА Светкавица 1-0. Лошо начало за Светкавица, мечтано за ЦСКА с човек повече, с гол аванс срещу последния в класирането. Започва да се подрежда всичко за ЦСКА. Опита се да реагира Тодор Тодоров, но много добре завъртя тази топка Антон Караченаков. Добре навлиза, изважда топката и стрела на Антонио Томас над вратата. При изнасянето футболистите на ЦСКА и Ели Маркес овладява, влиза в наказателното поле. Може и да стреля, прави го слабо. Право в ръцете на Райсън Боли. ЦСКА много добре го затвориха и не му позволиха да стреля силно. Но Светкавица отново атакува. Ето, че гостите показват зъби. Никак не беше лош този изстрел. Да се докаже пред Стойчо Младенов. Удар и добра намеса на Тодоров. Беше покрил близкия си ъгъл. Отборници. Да, мисля, че имаше засада на Ели Маркес в тази ситуация. Много леко обаче халфовете на ЦСКА оставиха Цветан Илиев да напредне и да пусне към Ели Маркес. Вижда включилия се Румен Трифонов. Това опасно в наказателното поле. Оглежда се Трифонов. Подава на Костов удар. Аут на ЦСКА по подобие на гол. Отново Антон Караченаков отново бе близо до изпълнението от 9-та минута. Огледална ситуация. По идентичен начин можеше да отбележи за втори път във вратата на Тодоров. Пак добре завъртя топката Караченаков. Този път стената бе от 3 души. Ели Маркес. Добре, Ели Маркес успява да подаде успоредно топката на гол линията и там само адекватната намеса на Румен Трифонов предотврати много сериозни главоболия за Райсън Боли. Засилва се Галчев. Удар и това е 2-0. До голяма степен футболистите на Стойчо Младенов предрешават изхода на матча. Още веднъж изпълнението на Галчев. И отново не особено добра намеса на Тодор Тодоров. Явно при тези положения не е силата на вратаря на Светкавица. В двата случая докосна топката и при двата случая това не беше достатъчно. Все пак ударът беше наистина качествен от страна на Галчев. Централният защитник изпрати топката в дясно. Поредица от финтове на Караченаков, който извади топката на празна врата за Георги Ампаун. И той прави преднината на отбора си класическа. 3-0 за ЦСКА. Ето още веднъж хубавия финт на Караченаков, който се измъкна и сервира топката за Георги Ампаун. Оглежда се, хубаво подаване, фалцово в последния момент. Румен Стоянов игра с топката, удар на Янчев, но този гол няма да бъде зачетен. Имаше съдийски сигнал преди това и по-скоро Антонио Томас бе играчът, който стреля. Още веднъж, ето тук се чу сигналът на главния съдия. Наистина Антонио Томас, испанеца, изпрати топката по посока на Тодор Тодор. Към Паун. Хубаво центриране на Паун, удар с глава. Дефанзивен план, сега контратака, може би гол за Светкавица, удар, топката се отбива в гредата и като по чудо не влезе в мрежата на ЦСКА. Да видим повторение на положението от преди малко. Ето го и него. Много технично изпълнение на Игнат Дамянов, който владя топката. Видя, че Райсън Боли е излязал леко напред. Опита се да го прехвърли.
нямаше късмет в този. Атаката няма засада тук на Георги Ампалон. Той влиза сам в наказателното поле. Решава да играе и тук сам удар от крак на бранител в синьо. Ъглов удар в полза на ЦСК. С голяма амбиция играе Палон днес. Отбеляза гол. Нямаше засада тук. Правилно решение отново. Реши да заложи на индивидуалната си техника. Караченаков и нищо чудно отново да триумфира след това изпълнение. Да видим. Засилва се Караченаков, удар. Отново хубав бе изстрелът му. Ето как след удара на Георги Ампалон се получи рикошет. Караченаков се озова на изгодна позиция. Вярно, ъгъла пред него бе малък. Мигновено отправи удар. Абе се разбраха футболистите на Светкавица. Сега сам срещу вратаря излиза Караченаков. Имаше засада. Нищо, че топката бе пратена в мрежата на Тодор Тодоров. Още веднъж трябва да видим ситуацията. Абсолютна засада. Прави го. Той центрира в наказателното поле. Отново Илиев. Много добре затворен от защитата на ЦСК. Караченаков получава нова възможност да застраши Тодор Тодоров. Удар на Караченаков този път право в ръцете на вратаря. Ситуация, олицетворение на това, което се опитва Стойчо Младенов да въведе в ЦСК. Агресия, повече битка. И се вижда, че е успял дори при 3-0 футболистите му. Не отстъпват в единоборствата. Ето го и последният съдийски сигнал на Георги Димитров. Фиксираме крайният резултат. ЦСК Светкавица 3-0.